Здравейте на всички мои зрители на моя канал Магията на Вселената. Днес ще направим една прогноза, кратка прогноза. Какво неочаквано идва за вас в любовта? Нещо неочаквано. Какво ново идва за вас в любовта? Видим първо вие как се чувствате, каква е ситуацията с вас. Вашата ситуация на момента. Влагате всички сили в ситуация, в която чувствате, че нещо в отношенията ви не достига. Там, където полагате всички сили да задържите нещо, може би, но не се получава. Има бедност, има недостиг. Давате, влагате в нещо, но то не е достатъчно. Усещате, че нещата не са така, както трябва. Нещо не достига. Полагате усилия. Впрягате цялата си духовна сила. Вие сте жена, която обича. Жена, която умее да обича, да се раздава. Нежна, емоционална, грижовна. Давате всичко от себе си в една връзка. Но тук, в тази връзка, колкото и да давате, чувствате, че нещата не се получават. Вие давате, полагате усилия, но това, което ви се връща, не е това, което сте очаквали. Става въпрос за човек, мъж, в който сте влюбени, мъж, с който сте имали отношения, страстен, мъж, който обича да побеждава във всяка една ситуация, много действен, обича да постига целите си, обича да бъде забелязван от останалите. С него определено не е скучно. Знае как да действа. Знае как да показва страст, знае как да показва любов, как да завоюва сърцето на една жена. Но този мъж не е човекът, който раздава любов само на едно място. Дава любов само на едно място. Това е човек, който обикновено има няколко връзки, може би. Интересува се от други жени. Стои винаги пред някакъв избор. На къде да тръгне, къде да вложи чувства. Мъж, който една жена не е достатъчна за него. Най-вероятно се намира в двойнствени отношения, където дава на две места. Възможно е да е женен,
стои винаги пред някакъв избор, в който избор не е сигурен, а е възможно и така да му харесва. Добре, да видим какво ново нещо ви очаква в любовта. Ще има ли някакви изненади в скоро време и как ще се развият нещата за вас? Какво ново идва? В любовта в скоро време ви очаква стабилност. Очаква ви празник. Очаква ви някаква помощ от някой. Ще се почувствате уверени и спокойни. Това, което ви е измъчвало досега, ще се промени. И тази промяна ще дойде от човек, от мъж. Напълно възможно е този мъж да бъде човек от вашето минало. Човек, с когото сте имали много близки отношения. Да видим какво ще ви донесе този човек. Този мъж с какво идва. С някакви много бързи действия ще се появи. Много бързо ще стане за вас и неочаквано. По тези карти този мъж се завръща към вас. Ще се завърне към вас с някакво предложение. Шанс и предложение. Ще ви се покаже като стабилен мъж, на когото можете да разчитате. Човек, който е състоятелен, стабилен, възможно е да е земен знак. Той ще се появи отново в живота ви и това няма да е случайно. Този мъж е кармичен партньор за вас. Самите висши сили ще го накарат по някакъв начин или влияят в тази ситуация, защото на този човек никак не му е лесно в момента. Ако си е тръгнал от вас, това страшно много му тежи. И ако действително е бил в двойствена ситуация, където е направил някакъв избор и на друго място, където не е давал достатъчно във вашата връзка, на този човек в момента му е много тежко, съжалява, все още има чувства към вас. Ще се завърне, ще се появи с предложение, с шанс. Шанс на любов, шанс на възраждане на чувствата отново. Този човек все още ви обича. Очаквайте го в скоро време. По картата осмица жезли, това ще стане много бързо и неочаквано за вас. И една последна карта. Когато е направил своя избор или не е направил избор,
Този човек е бил разочарован. Мислил си е, че когато си е тръгнал от вашия живот или от връзката ви, че това ще бъде много добре за него. Но в момента е разочарован, много му е трудно, много му е тежко. Така че очаквайте в най-скоро време този човек да внесе промяна в любовта за вас. Това беше от мен за днес. Желая ви всичко най-хубаво и до нови срещи!